Хей хора, добре дошли в ден 2 от моето Бали приключение. Днес реших да си хвана скутерче до плажа в Чангу. Супер удобен начин за придвижване и доста евтин. От моята къщичка до плажа е около 8500 индонезийски рупи, което е около 80-90 стотинки. И ето вече 10 минути по-късно сме на плажа. Днес нямах особен план, затова реших да се разходя по плажната ивица и горе-долу докъдето стигна. Разбира се, с новите ми оригинални чехлички от пазара, които си взех вчера. Вижте между другото колко е широка плажната ивица. Навсякъде има сърфисти. Чангу е доста популярно място за каране на сърф и повечето туристи идват тук на сърф уроци. Чангу е за начинаещи, докато Улувато е за по-напреднали сърфисти. Между другото, ето това също е много популярно. Виждате хубаво барче и до него строеж. Това е навсякъде. Знамето навсякъде също е червено и реално никой не плува. Плуването е забранено. Хората основно се разхождат по плажа и, както ви казах, сърфистите. Стигнахме ето до Финс. Финс е едно от популярните бич барчета в Чангу и реших да седна малко да се порадвам на гледката и на приятното време. Тъй като не бях закусвала, в 2:30 вече бях доста огладняла, затова реших да седна в едно ресторанче на плажа. Обичам по принцип да пробвам храни на нови места, от нови култури и затова избрах да си поръчам типично индонезийско ястие. Мисля, че се казваше гадо-гадо, ако не се лъжа. Ето така изглежда. Общо взето са задушени зеленчуци с фъстъчен сос, има и темпе и тофу. Честно казано, не беше моето. Имаше малко особен вкус с странни подправки и не знам дали втори път ще рискувам да си поръчам нещо такова, но поне имаше и ориз, който винаги е сейф опция. След 2 часа и половина ходене по плажа стигнахме и Ла Планча, което е най-известният бар в Семиняк. Семиняк всъщност е съседното градче, така че реално съм ходила от единия град до другия. Видях, че има маркет наблизо и реших да отида да го разгледам, може пък да си харесам нещо. Взех си от ето тези плетени сетчета, много са готини. Едно сетче струваше 200 индонезийски рупи, което е около 20 лева. Друго нещо, което забелязах е, че в тези магазините, които изглеждат уж по-скъпи, реално нещата излизат по-евтино, защото са с фиксирана цена, докато ако отидете в някои от тези базарчетата, ще се опитат да ви скамнат със сигурност. Ето при този човек намерих абсолютно също сетче и ето това потниче с мидичките и такова си взех. В магазина струваше 100 000, той искаше да ми го продаде за 300 000. Когато му казах, че на другото място съм си го купила за 100, беше склон да намали на 100, но все пак се опита да ме скамне. Близо до пазарчето беше и мола и затова реших да се разходя в мола, да видим пък там какво има. След като на обяд си изядох само ориза, отново бях гладна и реших този път да заложа на сигурно. Взех си круасан с шоколад и айс лате. Между другото, доста вкусен беше круасана, латето също беше супер, така че да, доволна съм. Отново се запътих към плажа, за да гледам залеза, преди да се прибера към Чангу.
Навръщане обаче ще съм с скутерче, няма как да изминат пак 10 км пеша. Но тъкмо бях тръгнал да се прибирам и видях този ресторант на плажа. Много ми хареса и реших да седна за чаша вино и да хапна нещо малко преди да се прибера. Беше доста красива гледката от този бар. Поръчах си чаша вино и суши, след което се прибрах в Чанго. Лека нощ!